Сложи си ухото до земята и чуй виковете на гниещата плът, сблъсъка на ковачи колелар, усукването и разтягането на въжета. Вашите очи ще парят от дървения дим, подклаждан от амоняк, от воняща урина. Далеч под всичко това тече знака на отмъщението на Бодича в тънката червена ивица от изгоряло желязо, разделяща линията между пепел и глинени пластове от камъни и плочки, дърво, стари пожари и кости. Сега притиснат от север и юг, в своя мекен и кален шал, река, някога хранеща неандерталец, хомо сапиенс, самотни пътници, плаващи от половин милиони години. Първата хижа преди 15 000 години, сега град на безброй езици, които приема всички, който идва. Ловец, фермер, изгнанник.